Здравейте, приятели! Днес ще си поговорим за Cold Air Intake за Ford F-150. Ще ви разкажа защо съм си купил точно този филтър на KN. Ще ви кажа какъв щях да си купа и ще ви кажа защо този филтър според мен не е най-доброто, което може да си вземете поне за 12-та генерация EcoBoost. 12-та генерация Ford F-150 EcoBoost двигателите. Отдолу след това ще имаме бонус клип, ще ви покажа интеркулера, който е страхотен. Така, сега първо, защо искам да си купа Cold Intake? Автомобила вече в предишното видео, по-скоро в предишното видео разказах, че се опитвам да му извадя максимално конски сили от него. И както се казва, когато си напишете дали ще бъде то за Ford Mustang, дали ще бъде за Ford F-150, петте модификации, които може да направите, всичките вече ги имам към момента, което значи, че първо имаме downpipe с цяла генерация, второ имаме oil cage can за лявата и за дясната глава, трето имаме вече Cold Intake, четвърто имаме интеркулер и пето софтуер. Така, в момента Форда е настроен само и единствено с даунпайпите, което значи, че как да кажа, което значи, само с генерацията, когато свалих, трябваше да се изключат ламда сондите и тогава реших, че така и така ще изключат ламда сондите. По-добре е малко да видим какво ще го пипнем и колко конски сили ще изкара допълнително, като няма катализатори, но във форумите и в интернет пише, че само с правене на нов софтуер изкарва към 60 конски сили. Ами хора, ще ви кажа, че това не е така и просто аз бях супер разочарован. Автомобила след даунпайпи и цяла генерация в момента беше с панелен филтър на KN пак. Може би разликата беше, че беше настроен за 95 октана, му беше горивото тогава и след цялата процедура извади около 18 конски сили общо. Но, кое е интересното? Извади 18 конски сили, но извади 70 Нм повече. И явно нютонметрите си оказват много думата, че в момента автомобила върви изключително много и така е настроен в овердрайв, че пика от 660 нютона му идва на 2300 оборота. Буквално автомобила върви като дизел, се усеща. Нютоните само от ниското. И нагоре вече, както се казва, колкото може. Турбините да изкарат толкова. Така, защо стигнах до Cold Intake? Ами, така и така почна да ме чеше крастата, че вече от 2 години ще съм правил по този пикап, само нормалните обслужвания на масло, което е доста забавно, само масло, и в последните клипчета ще направя какво съм поддържал за тези 4 години, както го имам. Но това не е важното. Исках много да му извадя много конски сили. Каква ми е целта в момента? Целта ми е да извадим конските сили поне колкото е на Раптора от неговите години, а именно 411. Което съм убеден, че 100% след тези двете последни интервенции, които ще добавим интейка и интеркулера, вече пикапа ще се кара само на 100 октана и мисля, че преспокойно може да ги извадим тези 411 конски сили на двигател. На колела, не на двигател. На двигател, да, точно на двигател да ги извадим. В момента по табличка автомобила е точно 388 конски сили по дино. На колела. Не на двигател. Значи 322 или 324 е на колела и 388, 390 някъде е на двигател. Така. Значи имаме поне хубавото случай, че имам отправна точка да видим колко ще дигнем. Най-забавното ще е, че сега като сложим тези неща, следващото клипче ще е за бобини, за high voltage бобини. Ще добавим и high voltage бобини с високопроизводителни свещи на NGK рутини. Плюс тези неща, аз предполагам, че спокойно може да очаквам 50 конски сили отгоре, че ще извади. Възможно е, според различни показатели, ако
в момента съм 322-324 конски сили на двигател. Ако успеем да извадим 50 конски сили общо, след тунинга, не както само на болтон да ги сложим без да се пипа софтуера за по-агресивни аванси, това значи, че този Ford ще бъде като мощност на стоков Raptor от Gen 13 или този вече хубавия двигател на EcoBoost, който е доста по-развит вече. Там има доста повече подобрения с по-големи турбини. Там са, не знам дали знаете, но там са вече имаме инжектори нормални, плюс на портнати инжектори, което значи, че с 12 инжектора, за да няма карбоновото отлагане. И там вече имаме страхотен двигател за доста конски сили може да се извлекат от него от много по-малко модификации, отколкото от моя, защото моя забавното е, че първите са с по-малки турбини, от 2011 до 2012 с по-малки турбини вакуумни, от 2013 вече нагоре турбините са малко по-големи, никъде не пише каква марка са. Аз съм с CAN 03 турбини, следващите са по-големи, малко, но са по-големи и там конски сили са същи, но турбините са по-големи и по-лесно се развъртат. И там вече не са вакуумни, а са с електронен актуатор. Така. Стига съм говорил за общи приказки. Сега да ви кажа защо купих този Cayenne. Ще ви кажа, че преди да взема този, щях да си купа. Долу в description ще ви опиша всичките, които съм ги гледал. Ще ви кажа според мен плюсовете и минусите на тях. Най-големите минуси за мен са, че са много скъпи. Ще ви кажа защо си купих точно този и сега ще ви кажа защо не си купих този, който се бях насочил. Значи бях се насочил да си купа на FC Fabrication, който техния интеркулер, техния Coil Intake е до голяма степен прилича на AFI Stage 2, този с... То не е голяма степен, той се същи, може би само филтрите са различни. Прилича много на AFI филтър, който струва 1000 лева, този на FC Fabrication струва 500 лева. Но какъв е проблема там? Той струва 500 лева, ще ви дам сайт, в който са цените директно в лева, но доставката е скандална. Филтъра, който плюса при него за мен е, че са два и най-хубавото е, че самите пластмасови колектори, които са при Cayenne и при повечето, там са вече алуминиеви. И това е може би един доста добър апдейт, ако живеете в Америка, да си го купите вместо Cayenne. Както FC Fabrication и AFI, което ви говорех, имаме може би един от най-известните в Америка. Те се базикат във форумите, че този на SNB филтъра, той е също горе-долу парите на FC Fabrication, че тя фирмата произвежда тоалетна хартия и затова прави най-добрите филтри. Така че сметнете си сами, но там в случая, че самия филтър е затворен. Какво ще значи затворен? Сега ще ви покажа към края на видеото. Аз съм го монтирал филтър, ще ви го покажа как е монтиран и каква е разликата между отворен и затворен филтър. Така, защо за мен тия филтри са малко при 12-та генерация Ford безмислени? Или не безмислени, не, да кажем, не оптимизират максимално. За мен най-добрият филтър, който може да си вземете, ако ви се дават пари, е на Banks Ram Air. Той в случая е така направен, че хем е смуча от оригиналната дупка долу, горе затворен и си има извод, който е... Аз ще ви го сложа в description да го видите. Този филтър за мен е... Ако ми се даваха много пари, само ще ви кажа, че след доставката на този филтър 700 лева, плюс доставката, не знам колко парички беше, но този филтър нямаше да влезе по-малко от 1500 лева, което е много пари, според мен, за филтър. Ако бях в Америка да си го пусна по кораб, бих си го купил, но в случая не си заслужава доставката, просто която ще плата. Там е максимално изчистено да се дърпа студен въздух, защото в случая Cayenne, на който в момента съм купил, ще го видите, че отгоре е отворен и дърпа плюс отдолу от оригиналния отвор, който е, дърпа и отгоре от тията. Колкото и да е, ще дърпа и топъл въздух. Няма как. Въпросът е, че филтър е по-голям и ще вкара повече дебит. Затова ще направим и
тунинг на места, за да може да се възползваме от този дебит, който добавяме на филтъра. Кое е хубавото, може би вече при 13-та генерация EcoBoost, че всичките вече, дали ще е филтър Shekaen, дали ще е на AFE, дали ще е на CV Fabrication, там вече са го направили точно да прилича на Banks. Оригиналния филтър, който е с фабричния, който си е панелния, си дърпа въздух и от предната маска. Сега вече всичките, които допълнително Cold Intensity също са направени на този принцип, което е супер оптимизиращо. И там може би като се мине само с един панелен филтър, примерно на Kaen, да кажем, или на някаква друга марка, ще си извлечете максимален дебит. Защото в момента, както казах, аз съм с панелен филтър на Kaen и ми искам да ви кажа, че ако покарам един час и отворя, значи филтърната кутия е вряла просто. Кутията е вряла, не може да се пипа от топло. Така че предполагам, че може би ще дадем един малък бенефит от това. Разказах ви защо си купих този. Сега ще ви разкажа. Не ви казах колко струва. Понеже Kaen си имат официално представителство за Европа и влезе в сайта. Видях в сайта, че филтър, който е за моя Ford F-150, този филтър на Kaen става за цялата 12-та генерация EcoBoost двигатели. Номера му е 572583. И когато го напишеш в интернет, ви излиза един сайт Amazon. Там филтъра беше $350 плюс $50 доставка. И си викам, тук е перфектно. Ще си го поръчам. Обаче какво се оказа? Без да искам върта надолу и штрак в Autodoc ми излезе този филтър. И какво да видя? 640 лева с безплатна доставка. И си към, това е моето нещо. И веднага го поръчах. Най-смешното, което е, че филтъра го поръчах и от Америка често ми стигат по-бързо, отколкото тези от Европа, което е доста улова работа. Така че филтъра го взех, защото ще ми даде по-голям бенефит и го взех на доста добра цена. 650 лева, просто такава цена не може да намерите. Дори китайските, които правят копия, те са по 280 лева в Alibaba, обаче доставката им е 200. И там не знаеш какво е, какъв е филтър, ще е. Тук поне разчитаме, че Kaen са направили максималното. Според тях дига 13 конски сили този филтър, но това не е значението. Вижте, кутията е лека, просто няма нищо тук. Празна е. Сега ще ви покажа интеркулера на Wagner. Значи, само ще искам да ви покажа как опаковам. Погледнете. С скъпата пяна, където сигурно това струва само 100 лева. Доставката ми струваше 40 лева. Ето ви интеркулера. Огромен е. Просто огромен. Сега, за да си направите впечатление колко е по-голям от оригиналния, няма да го вада. Ще го снимам после, като ми го монтират. Оригиналният стига някъде така до тук. Така някъде до тук е. Оригиналния. Тази кривка тук е плюса. Имаме тапа, защото първа генерация EcoBoost трябват от конденс. Сега ще ви разкажа защо си купих на Wagner. Искам да кажа на всичките, които ще си сменят интеркулерите. Но те с повечето са дори дали на Ford Mustang дори да бъде. На 2.3-ката. На 2.3-ката купете си на Wagner. Защо? Защото Wagner имат производство и са немска фирма. И какво като са немска фирма? Тази немска фирма си има и немски сайт с немски цени или в евро. Забавно тук е, че пак тук имаме доста вече филтри, доста вече интеркулери, които могат да се борят с това Wagner, но като цена това просто унищожава цялата конкуренция. Сега ще ви разкажа защо. Както при въздушния филтър, така и при тези на FC Fabrication са най-евтините. Там имаме версия Титан. Той е супер огромен, даже по някой път е толкова голям, че запречва да се охлажда маслото на скоростната кутия и някои си добавят още един охладител, сменят местото на охладител на скоростната кутия, защото е много голям. Той, мисля, че беше най-ефтиният филтър, $749 ли беше.
нещо такова. Ще ви пусна пак от този сайт, който аз гледам и си правя така малка сверка, както се казва, защото там са цените в лева, просто пишеш си имейл, пишеш си площата, отдолу имейл, пишеш си ги адресната регистрация, директно ти ощетоводява колко ще ти доставката. Сега, този интеркулер на Wagner в момента е на промоция в сайта, който ще ви покажа MPT, който MPT Performance ли беше? Да, MPT. Така. More Powerful, нещо си се казва, както и да е. Този филтър в момента, ако го погледнете, този интеркулер в момента струва 850 лева. И си кажете, каква хубава цена. Обаче, когато штракнете доставката му е 1300 лева от този сайт. Пак ме чухте, 1300 лева доставка на стока, която струва 800 лева, което значи, че почти двойно, което значи, че този интеркулер ще дойде тук на 2100, от които той 90 ще на 2600, което вече са много пари, което са изключително много пари, оскъпяване, което за мен лично не си заслужава. И аз почти се бях отказал да си купувам интеркулер, защото просто не си заслужава толкова скъп. Ако имаш някой познат да ти го прати, както обичам да казвам, да си го чакаш 2-3 месеца по кораб, да, въздушният транспорт му е много скъп. Виждате сами каква огромна кутия е. Имаме различни марки, както казах, FC Fabrication, имаме на Wagner, вече по-скъпите са Mishimoto, които бих казал, че са добри, но пак са много скъпи. За мен са много скъпи за хора, които живеем в Европа да си ги купиме. Просто този интеркулер вече там е 1200-300 долара, значи 2000 лева поне. А пък вече за AFET да не говорим, там са брутално скъпи. Там вече е 1500 долара ви интеркулера с къси чардж пайпове, които са някакви мъркочи тъпи. Което за мен е абсурдна дивотия да се дадат тия пари. Сега, колко струва този интеркулер, който гледате в момента? Ако влезете в сайта на Wagner, напишете Ford F-153 EcoBoost 2012 година, в момента е на промоция на 490 евро. Да, добре ме чухте, 490 евро. С доставката този интеркулер ми дойде на 1050 лева за една седмица. И както искам да кажа, ето вижте, само ето тия неща тук в България, понеже имам приятели, които се занимават с компютри, казват, че за да ти го сложат компютър с тия турби, които се надуват, това струва 150 лева към услугата да се сложи. За да не ти се чупи кутията и частите. А тук влиза в цената. Така че всеки, който иска да си купи интеркулер, проверете си Wagner. Wagner има за всички модели. Може би най-известен при BMW-тата. Съм чул, че слагат Wagner. И така, сега. И тук добре. Видеото ще е малко по-дълго. Сега ще отидем да ви покажа как съм инсталирал. Ето го. Доставката от док. От интейка. Ето го Форда. Вижте. Как стои. Тая грозотия, примерно. Не можаха ли тия да ги направят да са в фабриката сложени? Единственият минус, който ще ви разкажа, е, че тези скоби трябваше да си ги докупувам. Във форумите пише, че не стават, наистина не стават. Тия трябва да си ги докупувате. Около по едно левче бяха. Сега, каква е разликата между този филтър и този, който ви казвам на Banks? Banks е по същия начин сложен, само че тук имам една кутия, която излиза насам. От тук имаме един шланг, който дърпа от тук въздуха. Който ще дърпа въздуха доста по-студен. Както и да го гледаме тук, като го затвориме с капака, ще си дърпа отвътре въздух. Топлата, ако ще, какво ще да става? Инсталацията не беше трудна, честно казано. И така ето го нови стария
интеркулер. Този, който е на Вагнер, би трябва да дойде някъде от тук. Предполагам, че след време това е масленият охладител на скоростната кутия. Ще си купя един за 400 лева, ще го кача тук или ще го преместя ето тук. Защото ще дойде наистина тук. Ще го пустим после. Так. Единственото нещо, което по-скъпичко, което купих, е този акумулатор за 500 лева. Нямаше как. Не трябва да си икономисля от акумулатор, защото рядко го карам. Сега няма какво се лъжеме. Имам 3 автомобила още. Това ми е автомобила за кеф, който ще му източа максимално къски. Ето това беше предсакано. Така си дойде. Но здраво стои. Няма да ви го пава сега в момента да го чуете. След това клипче ще имаме едно първи впечатление точно след това клипче. И това да сега. Радвам се. Ако ви е харесало, ако има някакви въпроси, пишете, както казах, в description ще сложа интеркулерите, които си заслужават според мен, и коинтейците, които си заслужават. И ако ви се дадат парички, банк са най-доброто, което може да вземете. Съотношението, то правилно, което ще спестите вече за паричките, това от Autodoc. Чао и до скоро!